Най-голям е броят в община Разград – 68 секции, в които могат да гласуват 48 670 избиратели. Следват общините Кубрат, Исперих, Лозница, Самуил и Цар Калоян, където 9 секции ще могат да обслужат малко над 5500 гласоподаватели. Броят на секциите подлежи на промени, понеже съществуват лица, които са подали заявления за гласуване в чужбина или по настоящ адрес. След неуспешните консултации между политическите сили, районната избирателна комисия бе сформирана под ръководството на ЦИК. Поради неразбирателството между представителите на БСП и ГЕРБ, комисията назначи за председател Джанан Родоплу от ДПС, за заместник-председатели Радка Башакова от ГЕРБ и Русанка Неделчева от Атака, а за секретарското място на комисията бе избрана Катинка Матеева от БСП.